Аз дишам, работя, живея. И стихове пиша, тъй както умея. С живота подвежди се гледаме строго и боря се с него, доколкото мога. С живота сме в разпра, но ти не разбирай, че мрази живота. Напротив, напротив. Дори да умирам, живота с грубите лапи челични, аз пак ще обичам, аз пак ще обичам. Но ето да кажем, сега ми окачат въжето и питат: как? Искаш ли час да живееш? Веднага ще кресна. Свалете! Свалете! По-скоро свалете въжето, злодей! За него, живота, направил бих всичко. Летял бих с пробна машина в небето. Бих влезнал в взривна ракета, самичък. Бих търсил в простора далечна планета. Но все пак ще чувствам приятния гъдел, да гледам как горе небето синее. Все пак ще чувствам приятния гъдел, че още живея, че още ще бъда. Но ето да кажем, вие вземете колко? Пшенично зърно от моята вера. Бих ревнал тогава, бих ревнал от болка, като ранена сърцето пантера. Какво ще остане от мене тогава? Миг след грабежа ще бъде разнищен. И още по-ясно, и още по-право, миг след грабежа ще бъда аз нищо. Може би искате да изразите моята вяра в дните честити. Моята вяра, че утре ще бъде живота по-хубав, живота по-мъдър. А как ще щурмувате, моля? С куршуми? Не, неуместно. Ресто не струва. Тя е бронирана здраво в гърдите и бронебойни патрони за нея няма открити, няма открити.